всеки вечер на клуба. Пееме си песнички, майтапи, вицове. Големи компании си правим. Понеделник, среда и петък сме в магазина, се събираме на мухабет и купува, пазаруваме си, пък другите вечерове винаги се събираме в клуба. ИСКАР, пенсионерския клуб. Да. И винаги сме така задружни, винаги така работим. Има ли нещо, което ви липсва сега? Няма като че ли какво да ни липсва сега. Ние тук сме си спокойни, щом се събираме, щом сме задружни, щом се уважаваме, от това по-хубаво какво искаме. Да, спокоен живот караме за сега. Да. Пък днес се радваме, че си видяхме всичките наши момичета, организатори и че сме в София и не малко да се разгледаме градски живот, да видим. Днес се изненадахме, много добре се представиха, много добри момиченцата, научиха се от нас да плетат много работи. Еленка започна да ткае, искава си платичка и готви си, всичко започна да правят с нас. И ние се радваме, че дойда при нас и сме доволни, че бяте при нас. Ами при мене беха три момиченцата, дето се радвам, че беха много хубави, много културни, много ни помагаха. Правихме чушки, зимнина заедно с тях. Готвеха, много слушаха. Ами ние се чувствахме се едно, че сме млади като тях. И всеки вечер купон. По една ракийка, ядене, пиене и майтапи. С майтапи сме карали винаги и в клуба сме събирали с песни, с хора. Както каза Совка, с майтапи винаги сме били така задружни и така продължаваме до край да караме. Те какво научиха от вас и вие какво научихте от тях? Те науча от нас да плетат, да готвят всичко, каквото ги интересуваха, ние ми обяснявахме и те го поемаха и всичко разбраха и всичко знаят да правят, което ние правим сега. Пък ние разбрахме пак те в града какво правят, как живеят, как ходят на купони и работи. Пак не научихме също от тях. Те бяха много послушни бе. Това бяха златни момичета, дето бе дошли. Направо златни. И момчета, и момичета, направо първо качество.